Системата Human Design е синтез от знания. Астрология, генетика, квантова физика, невробиология. Този синтез дава картата на естеството на човешкото същество в огромна дълбочина от една нова революционна гледна точка. Как Human Design разкрива нашата уникалност, това ще разберем в Човекът на фокус след минути. Човекът на фокус. Живко Кръстев. Знаете ли, че всичко във Вселената се движи? Движи се по своя собствена траектория и в своя собствена посока. Нашата Слънчева система се движи с 220-240 км в секунда, обикаляйки около галактическия център, докато всички планети в нея следват своята собствена лична орбитална траектория. Този красив танц не е плод на случайност. За случайностите в живота и за нашата посока ще говорим в следващите минути. Ще сверим нашият компас за живота с помощта на Мария Асова, която е сертифициран анализатор към Международното училище по Human Design. Здравейте, Мария! Здравейте! Много ми е приятно за тази покана. И аз много се радвам, че ще имаме възможност да поговорим за Human Design. Да започнем оттам, да представим на нашите слушатели какво е Human Design всъщност, за тези, които не са чували. Няма превод на български, затова използваме този термин, но какво означава той? Значи на български ние го наричаме човешкия дизайн. Дизайна на човека. И всъщност Human Design е едно ръководство за употреба на всеки отделен човек. Наричат я наука за диференциацията или на български за различността. И всъщност това е така, защото тя изследва уникалността на всеки човек. Разчита генетичната му информация и може много ясно да опише как всеки е устроен да взаимодейства със света и да взима правилните за себе си решения. И всъщност системата е точно това ръководство за употреба, което оказва как взимаме коректно своите решения, без да имаме нужда от външни насоки, от външни авторитети, от някой, който да ни каже какво да направим, как да го направим. Дава ни едни инструменти, с които да знаем как сами да взимаме решенията си и на какво да разчитаме в нас. Всъщност това е система, която е синтез от много знания. Да. Астрология, кабала, генетика, квантова физика, много неща. Да, и от древни системи е синтез, и от съвременни науки. Нали, като древните са освен астрология, китайската иджин, чакрите от брахманическия индуизъм и кабала. Така че има много от съвременните генетика, биохимия, квантова механика, астрономия. Много интересен синтез е самата система и всъщност този синтез точно ни дава картата на естеството на човешкото същество. И то в такава огромна дълбочина, в която досега никой не е могъл да се потопи. Как може да ни бъде полезно това знание? В каква насока можем да го използваме? Това знание може да го приложим изцяло като експеримент. Ние го наричаме даже експеримент. Това не е едно знание, което остава на ментално ниво. Идеята на Human Design е да експериментирате с инструментите, които ви даваме, анализаторите и преподавателите. Експериментирайки с тези инструменти, вие имате възможност да се синхронизирате на собствената си честота, да почнете да вибрирате на собствената си честота. Защото представете си, как един ненастроен добре музикален инструмент, как звука, който издава, не е хубав, не е красив. Да. А когато се синхронизираме с собствената си честота, ние сияем, така да се каже, в света с това, което сме и не ни трябва нищо повече. Всъщност, и тук може би тук е момента да кажа, че Human Design има свой собствен език, което много хора не го знаят и някакси остава като едно любопитно знание, но всъщност Human Design има свой собствен език, езика на ключовите думи. И всъщност тези ключови думи имат за цел да отключат не само осъзнаването в ума, но и на клетъчно ниво. И затова ние анализаторите се обучаваме доста години в системата, за да може да научим езика, чрез който
ние да може да говориме на езика на вашето тяло и да отключим във вашето тяло тези процеси на трансформация, на стартиране, на завръщане към себе си, от които вие имате нужда. Ние просто сме едни преводачи. Да. Как се съставя лична Human Design графика? Какво може да ни даде тя като знание? Питаме. Графиката, която виждате, която се генерира в интернет, може да се генерирате, това всъщност е платката на човешкото същество. И самата графика е много уникална, защото се създава на базата на рождените ни данни и планетарната конфигурация в момента на нашето раждане. И в Human Design ние казваме, че това е нашата личност. Или всичко, което виждаме в черно осветено в самата карта. Или всъщност това е информацията, или това е знанието за самите нас, кой си мисля, че съм аз. Нали? И отделно, в комбинация с подсъзнателните и генетично заложените модели, което всъщност е планетарният отпечатък в 3 месеца преди момента на нашето раждане, или това все едно е нашето подсъзнание. Това всъщност е нашето подсъзнание, това е нещо, което ние автоматично прилагаме в живота, без да имаме съзнателен достъп. И това е червеното в картата, която може да видите. Да. И всъщност точно това е уникалното на Human Design. До сега никой не е давал такава дълбочина и цялостна картина на функциониране на едно човешко същество. Той има още много дълбочинна информация, нали, която може да покаже каква е психиката на човек, как може да се храни добре, кое е най-доброто му място за живеене, нали, като местоположение, като условия. Нали, това вече е много така дълбочинна информация, която също може да се види от нас анализаторите. Но на най-основно и базово ниво самата карта е абсолютно уникална, защото тя комбинира освен съзнателност и подсъзнателност. И това вече добива една много цялостна картина за човешкото същество. Всъщност се обособяват 4 типа хора. Да. Манифестор, генератор, прожектор, рефлектор. Да кажем по някоя дума за всеки един от тези 4 типа. Да, ще кажем. Само да кажа, че като цяло всеки един човек е абсолютно уникален. Няма абсолютно никакъв начин да има негово копие, така да се каже. Няма копи-пейст в Human Design. Абсолютно няма, и дори да са родени по едно и също време и да са близнаци. Хората, дори да са близнаци, всеки един човек, това също ще го разкажем в лекцията ни, всеки един човек има свой личен кристал, така да се каже, който е вграден в него. Негов магнит, така да се каже, на по-прост език, който привлича всичко към него, към неговата траектория. И всъщност той е толкова уникален, че всяко едно обуславяне, което може да има от планетата, минавайки през този кристал, всеки един кристал е толкова различен и уникален, че пречупва всяка фасета, пречупва тази информация по уникален и различен начин. И затова няма как да има абсолютно еднакви хора, но Human Design дели на 4 основни типа човечеството по ауричното взаимодействие, по това невербалната форма на комуникация, нали? Енергията, която взаимодейства с другия преди да си помислим дори да взаимодействаме с някого. Да. И на база на аурата се разделят 4 типа. Манифесторите са около 9-10% и те са хората, които имат дарбата да постъпят независимо, да инициират процеси, да стартират. И това са хората на началата, така да се каже. Да. Обаче пък те имат енергията на другите, имат нужда от енергията на другите типове, защото не могат сами да случат нещата. Нямат толкова капацитет енергиен да действат. Те са тук да запалят искрата. Нямат енергията да постоянстват, така да се каже. Да. По-специфичното е, че когато манифестора живее природата си, той изпитва едно приятно чувство на умиротворение, а когато не я живее, когато опитва да компенсира, да се прави на някой друг, не си знае силните страни, не ги ползва, тогава той изпитва гняв. И манифестора така не обича да изпитва гняв, но го изпитва. Да, нещо искате. Да, просто се съгласявам с това. Тъй като аз не съм експерт, но ми звучи интересно като
като начин, по който са разделени. Аз предлагам да разкажем и за другите типове. Казахме за манифестора. Да, генераторът, казахме за манифестора, че той няма енергията за постоянство. И следващия тип е генератора, който той има енергията за постоянство. Те имат много дарба така за творческа енергия, за издържливост. Те са най-издържливите от всички типове и те са най-много. Те са общо 66-67% от населението, като те се разделят на генератор и подтип манифестиращ генератор, което значи, че една идея малко по-бърз генератор, така да се каже. Но идеята е, че с една аура и двата типа. И всъщност те имат тази дарба да са издържливи. Те са по-фокусирани да познават себе си, отколкото другите, но те пък имат нужда да бъдат задвижени отвън, да бъдат инициирани, някой да им запали моторчето, за да могат те да откликнат на дадена дейност. Защото ако работят без отклик, да кажем, ако работят така трябва, за това го правят, тогава те стават, може да стане роб генератора, защото някой хваща неговата енергия и я ползва без той да има нужния отклик да я прави. И всъщност те, когато имат отклик, изпитват удовлетворение от живота. А когато нямат и вършат работа без да имат желание и отклик, тогава изпитват раздразнение, ръмжат. Манифестиращите генератори дори може да изпитват и ярост. Просто не се чувстват добре. А прожектора? Прожекторът, те са най-новия тип. От еволюционна гледна точка, те са около 22-3% от населението и са нужни, за да могат да водят света по-ефективно. Те са водачите на света. Те имат една такава дарба, естествена дарба да водят другите. И те са тук, за да разпознават енергията на другите. Прожектора може да разпознае енергията на човека с когото и да го насочи, да му каже, примерно, един генератор, който се е потопил в работата си и общо взето хаби енергията си на хаос. Един прожектор може да му каже, виж, може да го направиш по-добре. Проблема при прожекторите обаче е, че те трябва да бъдат припознати и поканени. Ако те дадат своята насока без да бъде поканена, тогава могат да се чувстват много огорчени от живота, защото никой не ги чува, не ги забелязва. При тях е много специфично, че енергията трябва да бъде разпозната. Примерно да разпознаеш прожектора, че той може да управлява този екип. И тогава той може да процъфти. Той тогава взима енергията на колектива назаем и започва да я води по най-ефективния начин. А защо се увеличава процентното съотношение на точно този тип прожекторите? Защото те са най-новия тип от еволюционна гледна точка и много има нужда от тях. И вече след 2027 година ние влизаме в един нов цикъл на еволюция, в който ще почнат да се раждат едни нови същества, като прожектори е нещо като преход към това съзнание. Както прожектора може да разчете енергията на другия, да я разкодира, така и тези същества ще имат разкодиращо съзнание. Ние имаме една дама, Румяна Михайлова, която тя е един от малкото в света сертифицирани преподаватели по космология в Human Design. И тя така прави много интересни курсове. Може да я поканите, ако ви е интересна тази сфера в Human Design. Да, определено ще бъде интересно, тъй като за краткото време, което имаме, е трудно да навлезем в същината и дълбочината на всичко това, което може да се каже. Всъщност за рефлектора мисля, че също така е добре да споменем. Да, рефлекторите, те са единствените типове, които се влияят от Луната. Всички останали се влияят от слънчевото обуславяне, а рефлектора се влияе от Луната. И всъщност при тях специфичното е, че те са като барометри на средата. И тяхната сила е да измерват честотата на случващото се. За тях времето тече някакси по-различно. При тях лунният цикъл от 29 дни е тяхната времева рамка. Да кажем, ако на един слънчев тип деня му е един ден, нали? А при рефлектора някак си имат нужда да премелят информацията за 29 дни. Затова те са просто времевата рамка е изключително различна от нашата и затова те са най-неразбрани. Да. А на каква база
всъщност се обособяват тези 4 типа? Тоест, на базата на каква информация? Какво ни трябва? Рождена дата, час на раждане и още какво? Така. Час на раждане, най-важно е часът на раждане, колкото е по-точен, толкова е по-точна информацията. Датата на раждане и местоположението, града, в който сте родени. Това е нужната информация. Тоест само за да може това е? Анализатор. Да. Само това е необходимо? Точно така, само това. Или трябва и един анализатор. И един анализатор. В лицето на Мария Асова имаме такъв, скъпи слушатели. Тя заедно с своите колеги организира един семинар, който ще настрои вашия компас на живота, ако мога така да се изразя. Да кажем така съвсем на финала на нашия разговор за семинара, който предстои. Да, в събота предстои един семинар "Компасът на живота" се казва. Той ще се проведе в хотел Сити Авеню от 7 часа на живо и има възможност и онлайн в конферентната зала. И всъщност идеята на този семинар се роди много така изненадващо, понеже аз, Мери и ние от Портал 65 сме колеги с Надя Петкова от Wear Your Design. И всъщност някак си така пихме си кафето и се роди тази идея, защото хората много имат нужда да се напаснат в личната си траектория. Например, представете си цялостната аура на света. Едни 60% раздразнени и фрустрирани генератори как обуславят света и го тласкат в посока, която за никого не е приятна. А когато всеки следва собствената си траектория, тогава всеки изживява биохимията на тялото си в високата точка. Нали? Генератора ще изпитва удовлетворение, манифестора мир и така. И всъщност ние учихме заедно, сертифицирахме се заедно и сега предаваме на хората истинската и коректната наука Human Design. И това ни разграничава от другите. Опитваме се максимално да използваме езика на Human Design, за да може да стартираме процеса на трансформация. И затова решихме да направим компаса на живота. Както обича да казва моята колежка Надя, ние хората сме като планетите. Имаме си своя коректна траектория на движение и когато се доверим на тялото си да ни навигира, ние се напасваме към фрактала си. Фрактала е нашето движение, нашите хора, които трябва да бъдат в живота ни, за да осъществяваме себе си. И тогава този компас, вътрешен компас, той ще придърпва, както ви казах, има един магнит в всеки човек, или висшето аз, така да се каже, който придърпва към човека точно определените за него неща. Стига той да може да оперира коректно, да знае своите инструменти. Защото Human Design дава едни инструменти, с които ние да експериментираме. Дава ни стратегия, казва ни, това е твоята стратегия, това е твоя вътрешен авторитет. Експериментирай, за да може да видиш как ти ще се напаснеш сам към правилната траектория в живота си. И когато ние се движим в правилната траектория, коректната траектория, ние срещаме хората, с които си реализираме потенциала. Да. То просто автоматично се случва. Няма нужда да го мислиме, няма нужда ние да го насочваме. И тази магична тема, тя е много магична тема за всеки от нас. Ние много се постарахме, така с много любов направихме цялата лекция и се надяваме наистина така да успеем да докоснем аудиторията си, защото искаме така хората все повече и повече да чуват за Human Design, за да може да се опитват да живеят природата си. И за нас, и за всички нас, и за тях ще е от полза. Чудесна мисия. Имате, Мария, аз ви пожелавам много успех с начинанията и ще се радвам да гостувате и в тандем в Човекът на фокус, за да поговорим повече, защото има какво да се каже определено. С най-голямо удоволствие. Благодаря ви. Благодаря ви много за поканата. За мен беше удоволствие.